Браво! Браво! Два пръста не мисля. Върни го назад. Върни го назад, за да се засили, разбираш ли? Ай, скачи. Скачи. Хипна я, бе, килото. Стига, бе. Килото си хипна. Даже искам да ти кажа, че устата му дойде и така тук. Браво, момче. Видя ли, че може? Айде. Айде! Айде, момче! Айде, Арчабал! Дай, момче! Дай, момчето ми! Браво, бе, момче! Айде, дай! Дай, пусе, дай! Айде, момче! Браво, бе, момче! Браво, бе, момче!